Здравейте, пак съм аз. Знам, че обещах по време, че няма да качвам повече клипчета, но все нещо ме кара да кача нещо, знам защо. Сигурно други хора, които качат постоянно клипчета, също го сещат. Не знам. Нали, има какво да кажа. Все нещо се случва в моя живот и искам да го споделя с хората по света. Не знам защо. Преди бях по-затворен. Сега почнах да споделям неща за себе си, с мои приятели и близки. Не знам защо го правя, но ме привлича по някакъв начин. Не мисля да става някаква супер звезда, да съм известен в България, защото си известен не е най-хубавото нещо в България. Просто обичам да правя нещо различно, което не съм правил преди. Нещо съвсем различно за мене. Извинявам се, ако съм ви досаждал много, като качвам някаква снимка или нещо от себе си, за някой клип, за нещо, извинявам се, ако съм досъдил до някой. Не ми избира това цвета, просто иска да кажа нещо или да изпея нещо. Покажа себе си. Всичко добро.